открива обновения стационар на фирмата. За пореден път. За който се надява, че ни ремонти няма да има. И от там ще се надгражда и ще увеличава, дай Боже. Желая всички пациенти, които са тук, да излязат с краката напред. Здравата напред, са живи и здрави. Всички ни покрай тях и така. Амин! Но не им чета, бе, знаеш, ми е... Дай на кучерцата, който не е било